И още тема балове. Вчера в редакцията получихме едно писмо. Всъщност, вижте част от писмото, а след това в студиото ще бъде автора на писмото и героя на писмото. Здравейте! Тъй като много харесваме вашата телевизия, решихме да ви изпратим материал за най-красивата абитуриентка с най-уникалните и ефектни рокли. Каролина Клер е жив пример за това, че красивата жена може да бъде умна, класна, стилна, изискана, с ясни цели в живота и изпълнена с добродетели. Любовта й към животните датира от малка. Отглеждала е говорящ папагал, сърничка, опусум, маймунка, а кучето и котето са нейни постоянни спътници. Като момиче, което винаги знае какво иска, тя сама се свърза с арабските дизайнери Марлан и Халет. Очаровани бяхме от факта, че за избора на цвят те поискаха Каролина Клер да им изпрати снимка от цвета на кожата и косата в близък план. Аз, мъжът ми и обичаните от нея хора се погрижихме за финансовия комфорт на дъщеря ми. Сумата, надвишаваща 15 000 лева в този незабравим ден, оправда напълно себестойността си и нашите очаквания. Всичко беше стилно, класно и на ниво. Майката, която ни изпрати това писмо вчера, Меги Мичева се казва тя, и нейната дъщеря Каролина Клер. Прави впечатление името, за които някой даже трудно се изговаря. Добре дошли. Добре дошли. Откъде идва това име? На кого е кръстена? Това име баща ми е искал Каролина, майка ми искала да е двойно името. И тя е сънувала сън, в който се е явила Света Богородица и е казала как, прошепнала я как да се казва. Второто име. Всъщност сънувах второто име. Да, беше много странно. Исках да е първо Мария Магдалена, защото много харесвам двойните имена. И баща й беше фен на Каролина, много му харесваше името. Аз се съгласих и така двамата всъщност направихме името. Вечерта тя е родена в правителствена болница, легнах си, сънувах името, станах и вече знаех всъщност как ще се казва. Да. Само за да ви въведем и да ви запознаем и с зрителите, с какво се занимавате, баща ви с какво се занимава и след това към големия въпрос, защо е толкова важен този ден за вас? На бала имам предвид. Аз съм завършила за модилер-дизайнер. Моята баба също беше такава, известна шивачка и дизайнерка. Някакси по наследство върви това нещо. Вкуса също явно се предава по наследство. Тя също има страхотен вкус и това нещо я влече. Като малка също искаш да стане дизайнерка. Сега се е ориентирала към по-сериозната част от живота. Към какво сега? Международни отношения. Международни отношения. Да. Разкажи за твоя бал, ако може на ти. Има много коментари. Дали въобще трябва да има балове до толкова, доколкото има сблъсък, включително на финансови възможности. Като Кристиян, който показваме, при теб този проблем го няма. Какво означава бала за теб? Защо беше толкова специален? Необходим ли е? Балът е празник като цяло и в този ден е важно човек да се чувства добре, без значение дали ще носи народна носия, понеже ето и такъв случай, без значение дали има възможности или не. Просто човек трябва да бъде естествен, без да преиграва и да иска да привлича внимание по негативен начин върху себе си. Защо е толкова важно за вашето семейство, толкова много енергия да отиде в подготовката на този ден? Обяснете ни. Искаш ли да кажа? Така, значи, първо искам да кажа, че ние не сме влагали чак такава голяма енергия. Просто всичко стана много спонтанно. Очакванията бяха, че Каролина ще си избере рокля половин година преди бала. Да. Всички бяха в шок и паника, защото тя все още няма рокля. Това за късно или за рано минава половин година? Наистина, значи половин година минава за перфектен вариант да се подготвиш явно за бала, тъй като от тогава започнаха да ни питат. Има хора, които са в шок, че е много късно. Да, значи колкото по-намаляваше период от време, толкова повече всички около нас някакси не приемаха. Някой една година преди бала сте, може накрая да не става. Има и 2 години преди това да се подготвят. Да, моите съученички бяха готови една година преди. Някой от тях, да. Те още не знаят дали ще завършат, ама роклята готова. Значи за всеки индивидуално това е различно. Каролина месец преди бала нямаше рокля. Да. Всичко става много естествено.
Много спонтанно. Наистина ли вече подготовката е до там, че някои дизайнери, това не го знаех, искат дори да бъдат перфектни и пунктуални в избора на за цвета ли или за материята, да се направи снимка от близък план на кожата. Така, аз бях много впечатлена, понеже тук такова нещо не се среща. И всъщност тази рокля, която виждаме, е направена след такава снимка. Те са две роклите от травските дизайнери. Червена и в слонова кост и са съобразени изключително с цвета на кожата на Кери. И червената си е червена, не е с цвета на кожата или червено? Значи червеното имаха 36 нюанса на червено. Специално беше подбран като цвят. Сега искам да ви кажа за самия ден. Самия ден, значи, тъй като двете сме на мнение, че този ден е един път в живота. Този ден трябва да бъде изключителен, неповторим. И Кери се вълнуваше най-много от всички. И въпреки всичко, обаче, нещата се получиха. 3 седмици преди бала, тя си избра рокля, свърза се с дизайнерите. Нека да си каже по какъв начин протекоха. Те са в Дубай, дизайнерите? Дизайнерите имат магазин в Дубай. Те са от Ливан. Да. Как разбрахте за тях? Много добри хора. Да. Разбрах съвсем случайно, просто си търсех рокли. В един сайт им открих името, исках да ги потърся, да ги намеря. Намерих ги, много се развълнувах. Свързахме се, говорихме си на английски език, разбира се, и така. По телефона си говорихте тук от България? През цялото време. Стъпките на роклята, докато я правех. Проба как се взима от разстояние? Точно това е изключителното. Само мерките им изпратихме. Точно. Вие щях да ви питам, ще облечете ли втори път тази рокля, но както казвате, един път в живота е бала, така че дори да не се облече втори път, няма проблем. Сега, значи тук нещата са малко по-различно. И двете рокли могат да се облекат още един път. Кери има идея за втората шармантната рокля, която е всъщност за самия бал. За първата, червената, която е за самото изпращане, тя може да се облича на официални събития, на които предполагам, че в бъдеще тя ще участва в живота. На какви събития е мечтата ти да присъстваш? Че ще присъстваш. На какви събития? Аз не искам да съм нито в телевизията, нито някъде в медиите, всъщност. Но на всички официални събития мога да облека червената рокля, тъй като ние виждаме, че тя е малко по-семпла, само отпред е ефекта. А тази, може би на сватбата, кой знае. Всъщност, ето това вече е събитие. Наистина. Аз наистина се впечатлих от факта, че твои съученички са били готови 2 години преди това. Какво са готови? 1 година. С какво са били готови? С роклята. В смисъл, роклята е избрана, ушита или купена и така нататък. Защото какви други... Да, искахте да добавите нещо. Да, аз ви слушам. Подготовката за бала е свързана най-вече с това не само детето да се чувства добре, но и самите гости, защото в крайна сметка ние каниме хора, никой не живее сам. Да, които обичаме и уважаваме. Парите важни ли са? Споменавате сумата 15 000. Хората са много чувствителни към. Виждате, билетчето лев и 60 от 1 лев и е тема на деня. Да, така е. Цената важна ли е в случая или качеството ви е харесало? И заради това сте платили цената. Или е важно да се каже колко струва? Това беше платена цената всъщност, защото кажи за роклята в момента, в който си я видяла, защо точно избра нея? Да, аз исках, когато видя роклята, да си кажа, че това е роклята за мен, просто да се представя вътре в нея. И когато я видях, аз си казах, че тя трябва да бъде каквото и да се случи. Защо не написахте писмо? За цена, всичко, за което разказвате всъщност в момента. Какво ви накара? Така, това ме питат много хора. Тъй като в момента всички знаем какво е ежедневието на българина, искахме нашето семейство да внесе малко цвят в ежедневието. Искахме повече покрай абитуренските балове да се виждат красиви неща, да се чуват хубави неща. Както момчето от Велико Търново, което отишло с майка си. Мен лично това много ме трогна. И мен. Много. Той е кавалер на майка си. Всъщност тя му е дама на бала. Да, че тя му е дама на бала, да. Едно уточнение само. Таткото с какво се занимава, какво работи? Предполагам, че
източника на средства е оттам. Така, значи аз с нейния татко сме разведени от 6 години, не живееме с него. Имам си нов мъж, той се занимава с финанси и работи в американска компания. Да. Добре. Каза международни отношения. Какво си представяш? Кои международни отношения? В каква сфера следиш ли и сега международните отношения? Да, значи в политиката и точно заради това по тази тема с баловете се впечатлих от президента, който всяка година прави такава благотворителност. Браво на него. Аз вчера много се разчувствах, като прочетох. Международни отношения искам, защото това е нещо сериозно и какво както знаете, само да си изкажа, както знаете, красивите жени са слагани под общ знаменател като нискоинтелигентни. И аз искам да се занимавам с нещо, което е по-сериозно, а вече оттам натам като хоби много възможности. Какво следиш от международното положение, най-общо казано? То е свързано с политика, икономика на държавата. Ще кандидатстваш в международни отношения в Софийския университет? Да, разбира се, че в Софийския, да. Защо в друг не? Може в чужбина, може някъде... Не. Искам в Софийския. Тоест оставаш в България? Оставам в България. Финал на този разговор. Благодарим ви.